че се получи интересен матч. За съжаление, не можахме да издържим второто по време. Ние физически, то там дойде и проблема. За мен не можахме физически да издържим. Там започнахме да губим топката много често. Не можахме да издържим топката. Това ни накара да слезем ниско. И за съжаление, накрая в последната минута получихме гол, за което най-много ме яд. Не изглеждаше, не се виждаше пъти, по който Берое ще намери вратата и ще вкара гол. За съжаление, класата на Марто Камбуров си оказа влияние. Все пак доволен ли сте от това, което показваха вашите футболисти? Ами, мисля, че доволен съм от първите 25 минути. Идеята, която имахме, да не се затвориме, да излеземе, да пресираме Берое. Успяхме да ги пресираме перфектно, имахме ситуации, вкарахме го, имахме още ситуации, имахме статични положения. Но, за съжаление, пак казвам, искам се да с това темпо да играем, както играхме първите 25 минути, 60-70 минути. Предстои ли гостуване в Пловдив на стадион Локомотив, където предполагам всички в отбора на бивши нападите да ви изпомня от този стадион? Там спечелихте баража срещу Локомотив София за оставане на групата. Вярвате ли, че ще се тръгнете добро настроение от Пловдив след матча в събота? Ами, всеки матч и днес искаме да победим. Ще искаме да победим и в Пловдив. Ще е трудно, защото Локомотив също са класен отбор. Имат също много класни играчи. И ще е много тежко като гости, но ни отиваме да победим. И да играем в футбол, да играем. Казвате, че физически не успява да издържа отбора през цялото по време, ще успеете ли да възстановите футболистите за какво правят твоето време? Все пак Локомотив има продължение в това, че няма. Не, нямаме време до събота, ще се възстановят. Само физически ли не успява да издържа през цялото време? То проблема дойде от там, че можахме да задържим топката и оттам паднахме физически, защото само тичахме. Те държаха топката, разиграваха. И изхъбихме много енергия. Такъв футбол, като си играе, се тича само да си играе, защото не се държи топката, хъбиш два пъти повече енергия. Естествено, умората идва по-бързо. Вие